Благодаря ви много за тази разговор. След малко тук влиза бившият финансов министър Милен Велчев. С него ще говорим за трудната задача пред Асен Василев – да направи спешно бюджет и да намали двойно дефицита. Да чуем за обещанията и за реалността. Почнем да работим с колегите в Министерството по вариант на бюджет, който се надявам в рамките на няколко седмици да може да бъде внесен в парламента, като целта е 3% дефицит без увеличение на данъците. И това, което остана в фискален резерв в размер на 10 милиарда, разработен и внесен в Народното събрание удължителен закон и проект на решение, базов бюджет, който е с твърде висок дефицит, но който ще бъде основата, за да може да се преработи в дефицит, в който ще успее да стигне 3%. И това зависи от решенията, които ще вземе редовния кабинет. Трябва да видя разчетите, за да мога да ви отговоря на този въпрос. Имайки предвид, че дефицита ще намалее спрямо проекто бюджет, който сега е предложен, би следвало и размера на дълга също да намалее значително. А да ни кажете все пак за удължителния бюджет, ще се гласува ли в Народното събрание? Аз, доколкото знам, той мина на първо четене в комисия. Предполагам, че ще е необходим, за да може да има време да се приеме нормалния бюджет. Знаете, че това е процедура от момента на внасене в парламента поне 5-6 седмици. Така че най-вероятно ще е необходимо някакво удължаване от около месец, преди да може да бъде прият в срок нормалния бюджет. Казвам добре дошли на Милен Велчев, бивш финансов министър. Здравейте. Здравейте. Господин Велчев, вчера чухме заявката на Асен Василев, че до две седмици спешно ще направи бюджет с 3% дефицит. Сега чуваме, че може би ще се забави 5-6 седмици, затова е нужен удължителния закон. Не е ли фокус обаче да се направи за две седмици бюджет, при който дефицита да се смъкне двойно от 6,4 на 3? Разбира се, че е напълно нормално да минат 5-6 седмици. Правенето на бюджет не е хич лесна работа, не е и бърза, особено когато управляващите искат да зачитат всички гледни точки, като например на всяко министерство, на всеки нов министър, който има виждане за, може би, различни политики в сектора. Това не става първо за... Първо трябва да навлязат, трябва поне няколко дни да прочистат. Това не става за две седмици. Е напълно обяснимо, защо министъра днес си дава един малко по-дълъг срок. И да, естествено, за да протече финансирането на бюджета, на бюджетните подразделения плавно до тогава, е необходимо да бъде прият закон за удължаване на сега действащия бюджет. Така е, но колко трудна задача е от 6,4% дефицит да го смъкнеш на 3? При положение, че няма да пипаш данъците и няма да пипаш увеличението, предвиденото увеличение на пенсиите. Преди 20-ти на година, когато бях министър, имах среща с Лешек Балцерович, известен като баща на както и на шоковата терапия, така и на въобще икономическото чудо в Полша. И той сподели, че според него от икономическите политики в една държава в преход, каквато е Полша, каквато и България. Третото най-трудно е приватизацията. Втората най-трудна задача е структурни реформи в структурата на публичната администрация. И най-трудната задача според него беше бюджетната консолидация, което е другото име на намаляването на дефицита. Така че 3% намаляване на дефицита и то в действащ вече бюджет, който половината от годината вече е изпълнена, наистина при известни ограничения, налагани от удължителния закон за бюджета, не е много лесно да се адаптират бюджетните параметри само за последните 6 месеца, така че да се намали от 6 на 3%. Но като казвам това, все пак всичко зависи от допусканията. От допусканията за приходните политики, от допусканията за разходите, които ще бъдат новите политики, които могат да бъдат заложени още от сега до края на годината, а могат и да бъдат отложени за няколко месеца.
Така че в ръцете на финансовия министър и на правителството има достатъчно инструменти да се справят с тази задача, тя, която няма да е лесна, но е по-важна, отколкото е трудна. Защото да не забравяме, че от тази бюджетна политика през тази година най-вече зависи успеха ни за влизане в еврозоната след година и половина. Така е, но служебният финансов министър Росица Велкова каза, че внася реален бюджет. Това, което е гласувано като задължение по закони, прави 6,4% дефицит. Тоест трябва да има сериозно рязане. Откъде може да има рязане на разходи? От капиталовата програма, но това не е достатъчно. От тук нататък. Капиталовата програма е едно, като там не трябва да се преклява, разбира се, защото там от една също страна, има рискове. От една страна имаме да изпълняваме европейски проекти. Ако не осигурим националното съфинансиране, няма да дойде и европейското. Друга страна не може държавата да остане вече за втора половин година, за втора година така да кара на джанти, така да се каже. Приходните политики също трябва да бъдат, данъчната политика да бъде обект на разглеждане, макар че си давам сметка, че политиците се зарекоха да няма промени в данъците. И аз подкрепям такова тяхно виждане в областта на преките данъци, но в областта на косвените данъци, в частност ДДС, бяха натворени толкова направо безобразия или меко казано глупости през последните 2-3 години, че е крайно време те да бъдат оправени, да бъдат затворени големите дупки, изящи в всички ставки ли режима. Трябва да бъдат върнати към старите нива? Да, както нива. Беше преди пандемията, да напомня, че намаляването на ставките по време на пандемията изрично беше оправдано с пандемията и обяснено с времени им характер. Някой спомня ли се вече за пандемията? Защо е необходимо още да търпим тези щети? Да, но хлебарите казват, ако се върне ставката, ние ще трябва да вдигнем много цената на хляба. Ресторантьорите също казват, бранша ще според закъса. Мен, да ви кажа, както не спадна цената на хляба заради намаляването на ДДС, така няма и да се вдигна. Защото пазара си е пазар. Добре. Какво ще се случи с пенсиите и с заплатите? Какво според вас ще предложи Асен Василев? Може ли, при положение, че се опитва да смъкне дефицита на 3%, може ли да си позволи да предложи едно щедро увеличение? Знаем, че той има такава нагласа, поне от времето, в което беше финансов министър. Финансовият министър няма, според мен, кой знае колко възможност за маневри в увеличаването на пенсиите, защото продължава да действа така нареченото швейцарско правило, което предписва пенсиите бъдат увеличавани с средноаритметичното между растежа на номиналния растеж на БВП и на осигурителния доход и инфлацията. Същевременно през последните години те бяха увеличени така несимволично в нарушение на това швейцарско правило. А сега идват избори. Едва ли може да се очаква да бъде компенсирано това в негативна посока и то точно преди изборите. Но в зависимост от другите параметри, мисля, че може да се помисли за няколко месечно отлагане на това увеличение. С аргумента, че от една страна пенсиите са били увеличени прекалено така в превишение на темповете, на нормалните темпове. От друга страна инфлацията през тази година видимо спада, а заложеното увеличение по швейцарското правило отразява минала инфлация, по-висока. И от трета страна, все пак еднократно мисля, че в по-голям интерес на всички пенсионери, вместо да получат 1 лев повече,
да сме свидетели как цялата страна влиза в съвсем един друг финансов режим, какъвто е еврозоната. Сега, днес депутатите отхвърлиха предложението на БСП за промени в Кодекса на труда. Те предвиждаха един механизъм за повишаване на минималната работна заплата, в резултат на който механизъм от 1 юли трябваше между 850 и 890 лева да стане тази заплата. Предлагам първо да чуем реплики от залата. Вие подливате вода на новоизбрания финансов министър. Аз не съм против това да се подлива вода на този финансов министър, но пък в същото време съм за това да се спазва финансовата дисциплина в страната и да не правим ходове, които ще увеличат дефицита до повече от 3%. Тоест, още веднъж искам да кажа, не защитавам Асен Василев, но смятам, че вашето предложение ще доведе до увеличаване на финансовата нестабилност в държавата. Благодаря ви. Ще дестабилизираме финансите на държавата, представете си, с малкото увеличение от 100 лева на заплатите на половин милион души. 500 хиляди. А как не дестабилизирахме финансите на държавата, като депутатските заплати се вдигат автоматично, без да се отчита производителност на труда, господин Ганев? Значи на работещите бедни искате да им отчитаме производителност на труда, а на депутатите растат заплатите на 3 месеца автоматично, без да ни се отчита нулевата производителност на труда в последните 2 месеца и няколко народни събрания. Видите ли, цялата финансова система и държава и стабилност щяло да рухне България, ако бедните работещи им увеличим заплатите със 100 лева. Е, що за аргумент е това? Права ли е Нинова? Аз не съм чул цялото изказване и контекста, но ако тезата е, че трябва да се минималната работна заплата да расте изпреварващо, както според мен предполага едно такова увеличение от, на 850 или 890, трябва да си спомним, че през последните 1-2 години под натиска на предполагам основно синдикатите минималната работна заплата расте по-бързо от темповете на средната работна заплата, да кажем. Ако предполагам, че средната работна заплата отразява общата производителност на икономиката, то не е нормално минималната работна заплата да настига постепенно средната, докато в един ден, не знам, всички или поне половината от населението ще е на минимална работна заплата, защото тя се изравнила почти с средната. Смятам, че ако наистина и Асен Василев и Делян Добрев, които обикновено виждам, че са на противоположни мнения, но все пак и двамата са двама уважавани икономисти, ако този път са на едно мнение, мисля, че не са далеч от истината. Сега Асен Василев в предварителните си заявки каза, че възнамерява да въведе едновременно разплащане с лева и евро. Доста време преди да влезем в еврозоната, за да могат хората да свикнат. Това добре ли е и до какви затруднения може да доведе при разплащанията? Това е широко разпространена практика в страните, които през последните години са се присъединявали към еврозоната. Бяхме свидетели на такава мярка и в Хърватия, доколкото виждам, там е протекла съвсем гладко. Този процес е протекла съвсем гладко и е допринесъл за това инфлацията в Хърватия да е близка до нулата и да е по-ниска от, много по-ниска от България и от повечето други страни в Евросъюза от 1 януари насам. Така че, т.е. за периода, когато Хърватия вече е член на еврозоната. Мисля, че нищо не ни пречи ние да последваме този пример. А ако питате за технически проблеми, те се ограничават до това, че на търговците, за да боравят с пари в брой, им трябват малко повече чекмаджета и места за съхранение на различните купюри. И всеки трябва да има два портфела. Един за
еврото и монетите. Не, не всеки. Всеки от търговците имате предвид. Не всеки от потребителите. Всеки от потребителите може да си избере дали да плаща в лева или в евро. Няма нужда да носи два портфела. А може само в една валута да... Но ако иска може, да... няма нужда да всеки потребител да плаща и двете валути едновременно. А търговецът е длъжен да даде възможност да се плати двете валути, но всеки потребител може да си избере в коя от тях да плати. Добре, но ако, да речем, си поръчам едно кафе и то струва 1,58 и искам да платя в евро, ще го закръглят ли? На 1 евро, например. Ако говорите за периода, когато е на пробния период, сега можем да изчислим колко е 1,58 делено на 1,9583. Няма ли да се получи ефект на повишаване на цените при това предварително въвеждане, заради това закръгляне? В този предварителен период няма как да се получи, защото има достатъчно органи и самите граждани могат да следят дали едната цена е точно точен продукт на делението на по-високата сума на валутния курс 1.95583 и да сигнализира, ако това не е така. Вече за след има по-основателни опасения дали закръглянето нагоре няма да се случи след 1 януари, евентуално 25-та година. И това на места може да се случи, но според мен ще носи временен характер и в крайна сметка пазара ще изчисти тези залитания. Интересни са всички тези въпроси за влизането ни в еврозоната. Ще продължим тази разговор. Благодаря много. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Останете с новините.